Достигнаха ли горещините своя пик и как се отразяват на здравето ни? Ще коментираме с Зорница Спасова, главен асистент в Националния център по обществено здраве и анализи, която е и климатолог. Здравейте! Здравейте! Знаем, че по традиция това са най-горещите дни в годината. Горещата вълна Цербер ли се настани у нас? Ще има ли още по-високи температури в следващите дни? По принцип в стар стил горещниците са 15, 16, 17 юли, а по нов 28, 29 и 30 юли. И действително това е сърцето на лятото, най-горещото време от годината. И този път съвпаднаха всъщност с първата гореща вълна, която е и най-смъртоносна. След кратък отдих през уикенда, другата седмица прогнозата също така за доста горещо време, поне още 4-5 дни. Така че доста продължителен е периода на тази първа гореща вълна, действително. Защо това е първа гореща вълна и защо най-смъртоносна? Юни месец беше признат за най-топлия юни от историята. Говорим за България, че е първа гореща вълна. Така се случва, всеки сезон е различно. Защо е най-смъртоносна? Когато имаме последователните дни над 30 градуса, тогава вече говорим за гореща вълна. Ами най-смъртоносна е, защото от една страна адаптацията ни е, идваме от по-хладно време, така малко по-рязък шок към по-горещо време. Не сме се адаптирали облеклото, не пием повече вода, не се прибираме на закрити климатизирани помещения, продължаваме да излизаме. И от втора гледна точка това е, че първата гореща вълна има ефект на жътвата и, така да се каже, прибира най-уязвимите хронично болни и много възрастни хора. Това е причината. Може ли да се каже, че тези температури сега са екстремни, като имаме предвид, че са горешниците? Какви са обичайните стойности през деня и през нощта? Ами доколкото гледах коментари на мои колеги, имаме над 5-6 градуса над обичайното за юли, така че действително са доста високи температурите. А за през нощта опасно е, ако надвишат 20 градуса, защото тялото няма такъв промеждутък, в който да удъхне, да се охлади. Ако температурата през нощта е по-висока от 20 градуса? Да, точно така. Това се нарича тропична нощ. Как се отразява това на организма? Ами просто продължава топлинното натоварване без почивка и ако един двигател непрекъснато го форсираш, в един момент ще изключи. Точно това е причината. При гореща вълна няколко часа на ден да е необходимо да се прекарва в студени климатизирани помещения. Ако нямате климатик в домовете си, хубаво да отидете някъде на обществена сграда, например метро, някой мол, а дори в Китай в момента, където има при няколко, може би дни или седмици имаше гореща вълна, бяха отворени дори бомбоубежища, където се предлага подслони, храна и напитки. Ние вече в такива тропични нощи ли сме? Ако говорим за София, всъщност сега започват. Сега започват. Но в градовете, където са измерени много по-високи температури, в Горно-Тракийската низина, в Дунската равнина, на юг от Кресна, от няколко дни вече има тропични нощи, да. Приспособява ли се към жегите човешкият организъм? Той се приспособява. По принцип в южните народи са по-добре адаптирани към жегите, но той не може до безкрай да се приспособи. Именно това е безпокойството с глобалното затопляне, че в един момент дори хора, които са най-добре подготвени, например жителите на Африка, дори те няма да могат да понесат тези високи температури, които се очакват. А как организмът издържа на продължителни периоди на горещи вълни? Ами, зависи от организма. Ако е, да кажем, хронично болен човек, ако е малко дете, възрастни хора, бремени жени, възрастни жени, също така и жените са по-уязвими, те са в уязвимите групи. Ако човек е здрав, не спортува, не извършва тежка физическа работа и си почива, би могъл да издържи, но все пак е действително опасно. Да кажем, над 40 градуса вече за здрав човек е доста опасно. А казвате и спортуването, и тежката физическа работа не са препоръчителни в тези периоди? В тези периоди не, защото мускулите генерират енергия и топлина. Също така, може би е добре да не се готви, да не се намираме до някакви допълнителни източници на топлина. Когато е гореща вълна, си купувайте готова храна или някаква сухоежбина. По-добре, отколкото да готвите 2 часа и това допълнително ви натовари. Какви последствия може да има върху организма топлинен удар? И как можем да се предпазим от
от такъв? Ами топлинен дър може да има дори фатални последици, като 10% от тези, които получават топлинен удар, загиват, независимо дали има оказана медицинска помощ, 30% получават трайни увреждания. Като признаците са два много показателни, че тялото, температурата достига 40 градуса и спира потенето. Отделно бледа кожа, замайване, гадене, повръщане понякога. И трябва да се реагира много бързо, да се охлади тялото много бързо, за да не се получат увреждания или съответно летален изход. За да не се стига до това положение, тъй като топлинният удар наистина е последван от няколко дни на топлинно натоварване, но той в един момент рязко настъпва. Е необходимо точно в тези дни преди това да се вземат мерки, да се ухажат, както казах, поне 3 часа на климатик, чести душове, много вода. Много вода, предполагам. Да, сянка. За да обичайните... не се дехидратира организмът. Да, да, точно. Защо горещините се усещат по-различно край морето, например, или в планината? В планината е ясно, че температурата с височина намалява, а при морето имаме бриз, може да влезете във водата да се охладите, много по-различно е. Сега, ако въздуха духа от сушата, ще бъде по-горещо. Ако духа от морето, ще бъде по-влажен, по-хладен. Така че, действително, това е едно място, това са едни места, където можем да се спасим от градските жеги. Е добре, че съвпада с летния отпускарски период. Препоръчително е да избягаме там. Ами да, едно от спасителните места е това, да. Зачестяват ли като цяло екстремните прояви на времето у нас, а и не само у нас? По последни статистики с 30% са се увеличили в България, като до 2020 се очакваше да са с 50% повече и вероятно се изпълнила тази прогноза. Тоест, да, значимо увеличение имаме на екстремните прояви на времето, едно от които е горещите вълни. И кое е друго? Наводнението? Ами наводнения, напоследък. Обилни валежи, градушки, силни ветрове, засушавания. Сега нямаме ураганите и тайфуни, слава богу, в България, но имаме ветрове с ураган на скорост. Би могло да се случи. 50% казвате, зачестяват. Да. В сравнение с периода 61-90 година. Което се дължи, всички знаем. Ами, вероятно се дължи на глобалното затопляне. Глобалното. Специално за горещите вълни, установено, че от 1985 година насам се наблюдава рязко увеличение. В 90% от станциите имаме увеличение с 3,5 дни на десетилетие. Тоест, от тогава са минали близо 40 години. Имаме около 14 дни увеличение в почти всички станции, като имате предвид, че един летен сезон на 90... На температурите? Не. На броя дни, с горещи вълни. Това значи, че ако имате 90 дни и един летен период, 14 дни са доста значимо увеличение над това, което преди това се наблюдавало. Добре, благодаря ви за този разговор. Зорница Спасова от Националния център по обществено здраве и анализи към Министерството на здравеопазването беше наш гост. Останете с нас.